Здравейте на всички! Това е моето поредно послание към роднини на зависими. И днес моето послание в това да не загубим себе си в опити да спасяваме. Понякога и често най-трудното не е да живеем с зависим човек, да, а най-трудно е да не изгубим себе си, докато се опитваме да го спасим и докато се опитваме да променяме положението вкъщи. Да? И ако се чувстваме уморени, объркани, виновни или сами, искам просто да ви напомня нещо важно. Ние не сме сами и не сме слаби. Много роднини на зависими живеят в постоянен режим на напрежение. Мислим вместо другия, решаваме вместо него, носим отговорност, която не е наша, да? И с времето това води до изтощение, тревожност и загуба на вътрешен мир. И истината е в това, че ние не можем да променим другия човек, но ние можем да променим начина, по който живеем до него, по който се държим с него, по който реагираме върху неговото някакво поведение. И точно тук започва пътя към нашата вътрешна свобода. Сега аз ви предлагам малко такова упражнение, точно по време на това видео. За 30 секунди нека да си зададем два въпроса. Какво в момента се опитваме да контролираме, което всъщност не зависи от нас в живота с зависимия човек? И какво днес е в нашата отговорност? Тоест, какво аз мога наистина да контролирам или да нося отговорност, да? И понякога само това единствено разграничение носи огромно облегчение, защото често ние опитваме да контролираме и да носим отговорност там, където всъщност не е в нашата зона на контрол и не е в нашата власт, така да кажем. И аз ви предлагам също така едно кратко утвърждение, което би било добре да го повтаряте, колкото се може по-често, като афирмация. Да? Имаме право да се грижим за себе си и не носим отговорност за избора на другия. Аз имам право да се грижа за себе си и аз не нося отговорност за избора на другия. Ако усещате, че ви е нужна подкрепа, структура, безопасно пространство, аз наистина създадох тази коуч група за роднини на зависими хора. Да? Това е специално място, където ние работим с себе си, а не върху зависимия. Ние учим се на граници, стабилност, зрели реакции. В тази коуч група вие ще получите много подготвени, формулирани послания към зависимия и към зряла комуникация с зависим. Ние получаваме тук подкрепа, без осъждане, без критика. Получаваме много насоки. Това не случайно названието е точно коуч група, защото аз от своята страна съм готова да ви водя към тази свобода от съзависимост, да ви водя в вашата по-зряла комуникация с вашия зависим близък. И ако вие усещате, че това е място за вас, остават само няколко места, остават само няколко дни, 5 дни до края на регистрация, запишете се и направете първата крачка към вашето възстановяване. Да? Аз съм сигурна, че вие имате право на спокоен и пълноценен живот, дори при зависимия вкъщи. Това наистина е възможно и аз съм сигурна, че ще ви се получи. Затова, ако чувствате, усещате, че това е за вас курса, заповядайте, защото наистина има какво да получите там и аз съм отворена, за да ви бъда от полза. Линка за регистрация долу под това видео. Чао от мен!